Господин Туртов, днес ви видяхме до районния съд в Варна. Какво правихте там? Ами, отидахме в районния съд, за да си изкараме свидетелство за съдимост. Те са необходими за делото ни в Гърция. Има някакво движение в Гърция? Да, преди вчера всъщност те се обадиха, че дознателният период за нашето дело е свършил. Подадени са документи от нашия адвокат в съда за насрочване на дело и че всеки момент се очаква това да стане. За да се проведе делото, са били необходими тези свидетелства за съдимост. Да ги извадим, да ги преведем на гръцки и да ги носим с нас. Господин Стоянов, да ни кажете как живеете вече почти година след след започването на тази сага, причинена от лицето Мишков? Ами, положението е ужасно. Търся работа някъде да се намеря, не мога да намеря никъде. Никакви приходи нямам и колегите също. Здравословните ни състояния се влошават почти ежедневно поради тези нервни ситуации, които в момента. И предстоящото дело, и тук, дето всичко ни върви, и много лошо, много лошо. Да, просто пълна безисходица. Пълна безисходица. Направо се връщам и все едно съм се върнал години назад. Да, да. Кой беше виновен това да са, до тук да се стигне? Цялата вина има Мишко, нашия работодател, който не ни е изплатил никакви заплати. Дал ми е там някъде около 800 лева и то в продължение на един месец. По 50 лева, 20 лева, 50 лева, 100 лева. Това е. И той беше първият месец и оттам нататък, след март месец, април, май, юни, вече край. Нищо. Да, да. А се очаква от вас вие да живеете една година с 800 лева. Това ли е очаквал Мишко? Ами, може би... Може би е чакал друго, да не живеем. Господин Ганев, ние научихме, че освен лицето Мишков, собственик на кораба е и господин Станчо Вълчев. Да ни кажете, през това време той свързва ли се с вас? Изобщо някаква подкрепа оказа ли ви? Виждали ли сте го този човек изобщо? Значи, господин Вълчев съм го виждал единствено, когато беше организирана през конференцията от Maritime. За някъде около 40 минути там, докато трая, единствено тогава съм го виждал. След това ме закарал там до автогарата да си купя билет за София и това е. През другото време с него съм, не съм контактувал, нито той с мен. Да, т.е. не ви е помогнал и той? Не. Изобщо. А това нарежда ли го по същия начин на ниво отговорност, каквато носи другото лице, което ви е пратил там? Ами когато бяхме в примери там на конференцията, той каза, че той е изкупил дело на господин Мишков и че той ще заплати заплатите на нашите заплати. Да. Но това бяха само думи. Да, а вече минаха няколко месеца от тогава? Да, от тогава нищо. Просто не съм го чувал, нито съм го виждал. Да, нито той ви е търсил. Не. Да. А господин Туртов, през тази почти година да кажете какво направиха българските власти за вас? През това време, почти година, единствените, които направиха нещо за нас, но това е извън законната власт, телевизия СКАТ, лицето на господин Валери Симеонов, вашата медия Maritime BG. Това бяха единствените хора, които направиха нещо видимо за нас. От държавните институции, единствено морска администрация, в лицето на капитан Църнаклийски, ни помогна като ни издаде, позволи и ни издадаха нови морски документи, сертификати, които ни дават право за работа на море, преди да са получили отговор на молбата до гръцките власти да дадат те обяснение къде са изчезнали нашите документи от кораба. Имаше тук някакво производство?
Ами това беше вече смешната страна на въпроса. Такова производство беше извършено. Получихме в дома ни едно нескопосано постановление, което се казва, че Варненска прокуратура е некомпетентна да завърши това дело и е прехвърлило също на Софийска градска прокуратура. Тук моите лични на семейството и на семейството на колегите и надеждите са свършени, са свързани с това, че дай Боже Софийска прокуратура, Държавна криминална полиция в София, които работят с прокуратурата, да се свършат професионално работата и просто да се даде заслуженото възмездие на всеки от нас, който каквото е заслужил. Невинните да бъдат оневинени, виновните да бъдат обвинени.